10 години от установяването на младата държава, тя отделя за образование една трета от бюджета. Именно това е причината с високото образование и Сингапур да се превърне в една от най-преуспяващите държави. Всъщност най-важната област, за да имаме динамична икономическа инвестиционна отношение с Сингапур, е именно високите технологии, защото това е силата на Сингапур. Високите технологии, иновациите, и аз вярвам, че това сътрудничество те първо ще се разгръща. Но още веднъж благодаря ви за всичко това, което правите. Вярвайте ми, ние разчитаме на вас един ден да се върнете или децата да бъдат обратно в България, за да може този модел на просперираща икономика и социални отношения, които наблюдаваме тук, наистина да се пренася по-бързо и в България. Университетски преподаватели по цял свят, за да може България да влезе, ако не в топ 100, поне в топ 1000, с поне един от 52-та университета в България. Надявам се, че другата учебна година, неделното училище в Сингапур ще е едно или 389 или 400 училище в света. Затова се изисква обаче вие да регистрирате организация с културно-образователна цел по сингапурското законодателство и след това ще може да кандидатствате, както господин президент да спомена, за национална програма, свързана с български език и култура за граница.